Виждате на тази топола зад мен, на над 20 метра височина, как има едно коте, което от 2 дни стои тук, страда, чувате сами звуците, които издава. Кой би трябвало да помогне на това коте, което е в беда в момента? Не знам, 112. 112 не се занимава с такива неща. И аз вече не знам към кого да се обърна. Ние не се занимаваме с това. Ние сме само за безопасните случаи. Към гражданска защита се обърнете. Не се занимаваме нито с тополи, с животни по тополи и така. Скъпи приятели, след като всички институции отказват да спасят бедстващото коте, ние от Господаря на ефира се качихме на последния етаж на блока, който е в съседство до дървото, но както виждате, разстоянието е твърде голямо. Очакваме наистина да дойде екип от специалисти, които да спасят бедстващото животинче. Да видим дали ще се появи някой. Екипът ни решава да се обади на фондация 4 лапи. Те взеха проблема при сърце и пристигнаха на място. Здравейте! Благодарим ви, че все пак се озовахте. Бихте ли казали какво се прави в такива случаи? Височината е наистина много висока. Това е 7-ми етаж, предполагам се някъде около 25 метра. Толкова, вижда се, че са над 20 метра. В момента очакваме пожарната да дойде на място, да съдейства за смъкването на животното от дървото. А можем ли да го спасим? Стига да дойде пожарната, ще се постараем, нали, да свършим всичко, което зависи от нас. Няма как да слезе само от 7-ми етаж. А до сега имали ли сте други подобни случаи? Да, 3 случая за миналата година имам. Лично аз съм ги смъкнал от дървото. А вие чрез фондацията ли сте спасили тези котки или... Чрез фондацията. В смисъл от това са сигнали постъпили от нас, при нас от 112. Ние звъняхме днес на 112, но те не успяха да дадат адекватно решение. Но те се консултират или с Столична община или се обаждат към нас, защото ние сме специално при нас са постъпвали неведнъж сигнали от 112 да реагираме, нали, с наша намеса. Резултатите никога не са свършвали трагично. Надяваме се и този път да не приключи трагично. Ние от Господаря на ефира ще изчакаме да видим как ще се развият събитията. И след като всички възможни институции си подмятаха отговорността като футболна топка, 4 часа след първия подаден от нас сигнал, пристигна и пожарната. След напътствие от ветеринари, пожарникарът се изкачва на 25 метра височина и внимателно се приближава до котето. Всички са притаили дъх и очакват развръзката. За изненада на всички обаче котето се оплаши и скочи от дървото. Живо ли е котето? Да. А моля ли скочи? Да. Не стана както очаквахме, но в момента ще отидем да направим рентген и да видим какво може да направим вече оттам насетне за него. Скъпи приятели, хубаво е, че след цялата тази драма все пак котето остана живо. Това е сега от нас за Господаря на ефира, Влади Василев.